Добър вечер, скъпи зрители на предаването Край Босфора по Българската национална телевизия СКАТ. Бързам да поздравя с имения ден на днешния Димитров ден всички зрители на СКАТ и разбира се най-много тези, които носят името Димитър или Митко и са застанали в приятна компания пред телевизионния екран да съчетаят приятното с полезното, със своя интерес към основните външно-политически събития през седмицата, които са предмет на темата на днешното предаване край Босфора. Започвам с един преглед, анализ дословен като от време на време ще вмъквам някои мои бележки, допълнения и изводи, свързани с едно изключително интересно интервю или по-скоро изложение в отговор на поставен въпрос от руския президент Путин на онлайн връзка на 17-та сесия на Международния дискусионен клуб Валдай. Повтарям, този форум се проведе четвъртък, 22 октомври. Защо обръщам специално внимание? Благодаря на този форум, 17-ти пореден. Защото това, което казва Путин, слага кръст на всякакви по-нататъчни колебания, въпроси, резюмета, тълкования много ясно, точно, категорично Путин обяснява руската официална позиция по един от най-парливите конфликти в момента, които ангажират цялата европейска и световна общност, интереса на всички медии, политолози, анализатори, наблюдатели, за да не остане сянка на съмнение, каква е руската позиция. Всичко друго са субективни коментари, предпочитания на стотиците и хилядите изявления, диспути, кръгли маси и така нататък. Всеки, който чуе текста, който съм си направил труда да извадя от неговото 8-минутно изложение, там остава в рамките на казаното от Путин. Няма колебание, няма раздвоение. Пристъпвам към казаното от Путин. Този форум се ръководи аниматор е Фьодор Лукянов, а този, когато виждате в дясно с очилата, се казва Анатол Ливен. Световно известен коментатор, политолог, анализатор, съветник, консултант с десетки, десетки престижни световни титли. Само да кажа, професор в университета Джорджтаун в университета Катар, Кембридж, старши научен сътрудник в фонда Нова Америка и така нататък, и така нататък. Анатол Ливен. Въпрос на въпросния Ливен към президента Путин, който участва в видеоконферентна връзка. 17-то заседание на клуба Валтай. Чудесно покритие. Продължавайте, моля, от апаратната. Все едно, че говори Ливен. Аз превеждам неговият въпрос към Путин. Русия, казва той както и други основни представители на международната общност, всячески се старае да се достигне до мирно решение на този конфликт. Става дума за Нагорни Карабах. Но за сега няма положителен резултат. Ако това състояние продължава, ние знаем, че Русия и Армения са свързани отдавна с стари исторически връзки, а в новата история и във военно отношение, ще заеме ли Русия, пита Анатол Левин, страна в този конфликт? Ще заеме ли Русия страна в този конфликт? В конфликта с Азербайджан, уточнява Анатол Ливен. Считате ли, господин Путин, че при тези условия се открива някаква положителна възможност за Русия? Ние сме свидетели как възникна в последно време териториален спор на Франция с Турция. След малко колежката от апаратната ще пусне покритие което до известна степен ще е, така мотивира е, моя коментар и ще бъде в унисон с отговора на Путин на този конкретен въпрос за отношенията между Франция и Турция, които от не от ден на ден, от час на час. Да, благодаря. В момента виждате... Участието на президента Ердоган онзи ден на един седми областен конгрес на неговата партия, а всъщност, във всъщност, най-острото му изказване по адрес на Макрон заради неговата ислямофобия и за това, че подгони джами, фундации, представителства на радикалната общност, които се легендират като а, а, такива фондации за а, помощ, солидарност, благотворителни фондации, които са прикритие. Отдавна го знаем, това не е новина на средноизточни, северноафрикански и турски подривни организации. И, знаете, Макрон обяви началото на кампания за борба с радикалния ислямски сепаратизъм. Тук да не забравя, вмъквам, че неговия пример последва колкото и е изненадващо да е за мен наистина страхотна акция вчера на службите за борба с тероризма на германската полиция, които бастисаха една турска джамия, казва се Невляна. И няма да ви показвам кадри, каква операция проведоха те, какви арести бяха извършени и каква документация, архиви, компютри, дискове бяха конфискувани от турската джамия Невляна в Германия. Разбира се, Uh, не се съмнявам, каква ще бъде реакцията както на турското МВНР, така и на президентството, така и на uh, uh, помощник президента Флатоктай, на председателя на турския парламент Мустафа Шентоп и така нататък. Аби то просто през 5 минути ни заливат с новини този нов световен конфликт. Наистина западен беше нов uh, религиозен пожар заради убийството на френски учител по история. Новината от преди 9 часа е, че в Пакистанското Министерство на вършите работи е бил, е бил привикан, поканен френския посланник да дава обяснения за карикатурите на Мохамед, за тази Исламофобия, която залива Франция, и така, нататък, и така нататък. Да не говоря за призивите за бойкот на френските стоки и услуги, казано най-общо, и много съм изненадан също новина от днес сутринта. Официален представител на Френското министерство на външните работи публикува писмен призив. За мен е, това не е призив, а е молба към арабските страни, миселманските страни в Азия, в Северна Африка да прекратят бойкота срещу френската продукция, казано най-общо. Много ми е странно. Подобно писмено изявление, имам го текста черно на бяло, направи и Френското министерство на индустрията финансите и економиката. Не мога да си обясня. Продължавам с въпроса, който вече е към своя край и отговора на Путин. Значи за Франция и Турция казахме в Средиземно море. Или, казва Ливен, може би, това създава възможност, конфликта между Франция и Турция, за ново сближаване на Русия с другите средиземноморски държави. Путин го прекъсва. Последната част, казва Путин на вашия въпрос, извинете, нещо не можах да я разбера, втората част, за Франция, Турция и средиземноморието. Каква връзка има с конфликта в Нагорни Карабах? Пита Путин. Локално се намесва аниматора и дава пояснение. Може ли да има сближаване? Т.е. той пояснява на Путин. Може ли да има сближаване на Русия с Франция и Европа заради факта, че Турция застава и срещу тях? Срещу Франция и Европа и в известна степен и срещу нас, т.е. срещу Русия. Путин казва, а, тепер понял, сега разбрах, ясно ми е, да започвам от начало с Нагорни Карабах, казва Путин, и кого поддържаме, на чия страна сме. Вие казахте, че Русия винаги е имала особени връзки с Армения. Но ние също така винаги сме имали особени връзки и с Азербайджан. В Русия живеят и работят повече от 2 милиона арменци и около 2 милиона азери. Сега тук по текста какъв е? Има скрита част в отговора на Путин. Когато стана първия сериозен конфликт на 12 юли тази година, Знаете ли в Москва какви погроми, побоища имаше по улиците на Москва между арменци и азербайджанци? Точно за тия, за които става дума, те са предимно в Москва. Ресторанти, магазини, разни фирмички и така нататък. Страхотни побоища, страхотни погроми, преследване по улиците с стояги с камъни. И казвал, казвал съм ви го, когато стана вече голямата патаклама на 27 септември, която продължава и до ден днешен, Първият заместник министр на вътрешните работи на Русия, генерал лейтенант Александър Гаваров, или Гаров, Гаваров, да, Гаравой, извинявайте, извика посланиците на Армения и на Азербайджан, и ги предупреди, че ако има отново ексцесии, всички те ще бъдат депортирани обратно от там, където са дошли. За сега нямам данни, че има нови безредици, предизвикани на е, основание тази връжда между арменци и азери в Москва или в другите градове на Русия. Зар, зар... Така. Те изпращат милиар, а, милиарди, подчертава милиарди долари за издръжката на своите семейства. Тези хора имат устойчиви връзки в Русия хуманитарни, роднински, семейни, делови, междуличностни. Ето защо за нас Армения и Азербайджан са еднакви, равни. Да, винаги официалната руска позиция при този конфликт набляга на факта, че... Русия не заема страна в конфликта и че тя поставя на еднаква плоскост като свои партньори, приятели Армения и Азербайджан. Няма предпочитание Русия. За разлика от коментаторите, прогнозистите, депутати, бивши настоящи, включително и Жироновски, които участват, говорил съм ви за това много пъти, в такива уникални предавания, от човек може много нещо да научи и да разбере и да си свери часовника, като 60 минути с Олга Скабеева и нейния съпруг, място на срещата по НТВ и времето ще покаже по първа програма на руската държавна телевизия, където има много, много изказвания, които е, така насаждат мнението, е, че Русия все пак трябва да вземе страна, страната на Армения. Включително и Жириновски от днес е, предупреждава, че приближаването на Турция към южните руски граници и апетитите към Кавказ и Средна Азия, бившите съветски мисиомански републики, а за тях ще говорим малко по-късно. Е, ще ви припомня страхотни факти от близкото минало. Говоря за е, началото на 90-те години, разпада на Съветския съюз и политиката на Турция за. Е, налагане на трайно присъствие и запълване на вакуума след разпада на Съветския съюз. По времето на президента Тургут Йозал. Тогава не се получи. Сега има втора вълна на активна настъпателна политика за възстановяване на изгубените турски позиции в този район на постсъветското пространство. Ще ви покажа Фантастични неща. Това не е реклама, а сами ще се убедят. Неща, които не сте ги видяли, не сте ги чули, а аз съм жив свидетел на тях. И затова знам какво стана и всеки кадър по кадър ще ви обясня кой, кой е в тези кадри. А това по повод сегашната, от една седмица, страхотна, страхотна информационна пропаганда, активно мероприятие, невероятно, срещу един от главните участници в опозиционната коалиция или платформа, така наречения Милет и или Национален съюз, срещу Джунхур и Тифака на Ердоган с сивите вълци на фашиста Девлет Бахчели. За мен това говори, че Ердоган се готви при неблагоприятна обстановка за предсрочни парламентарни и президентски избори. Щом, като е подхваната, отказвам ви от една седмица, такава жестока кампания на база на стари събития, които сега ги изкарват на повърхността, срещу партията на Мерал Акшенер. И парти, добрата партия. Фаванс, главен герой в тази кампания, свърши ли? Добре, продължавам с отговорите на Путин, защото те са най-важни. ние желаем да изграждаме пълноценни отношения както с Армения, така и с Азербайджан. Да, има елементи, има нещо такова, което отличава, което е специфично в отношенията с един от двамата ни партньори. За Армения този отличителен белег, казва Путин, това е християнството. Ние но ние имаме и много близки отношения и с Азербайджан и по други направления. Що се отнася до религиозната съставляваща, искам да ви обърна внимание, че почти 15% от населението на Русия изповядва исляма. Ето къде го стяга чепика Путин. Страхува се от мисиомански вълнения заради войната в Нагорни Карабах, ако не дай се Боже, с нещо предизвика гнева на мисулманите и спомена за събитията в Дагестан, в Чечня, да не говорим за Узбекистан, Киргизия, долината Фергана, където е радикални ислямски фактор е потушен в момента, но той тлее. И достатъчно е Турция умело да разбърка с ръжена Клеещите въглени, ще му се стори на Путин отново кошмара от края на 90-те години, когато той трябваше да гаси с, да кажем направо, груба въоръжена сила събитията в Чечня, за да се възстанови това, което днеска има като спокойствие, да кажем, и граждански мир. За съжаление, 20 минути изтекоха като 20 секунди. След малко ще продължим отново. Благодаря.